Evo, bak üstüne. Пип! Що да пусна? Посвеждавай се по контрол. Яви се лево крило. Десно крило, яви се. Десно крило. Обезбедувай се под контрола. Селе под контрола, яви се десно крило. Турски. Абе, яви се, не се явува лево криво, ни десно нема. Ни десен блек, ни офсайд, нищо нема. Абе, офсайд си не думай. Ти! Нищо нема. Абе, уключи то звучението, мъжки дума. Абе, троши ти кредито, бе. Манастирска манджа ядеш, бе. Абе, дума, бе, шо дума? Шо книга ли? Под контрола. Селе под контрола, книга няма книга. Колко поста силов? 90 има ли тука, ей? Чакай, бе, да. Си фризидера. Браво. Абе, лимона. Не, спори. Не спори тука. Абе, словияни, нищо не спорим. Почна да църкат. На турски. Песна ми пусти. Браво, браво, само за оркестър газоза. На турски. Абе, песната пусти. Мяу. Фамфрук, дека е фамфрук. Абе, нищо няма ово, не дума, нищо. Селе под контрол. Аво, не яви се, лево ти. Дески. Чип добай. Абе, не дума овај, пунджа ли е? Абе, ти дома пунджа имаш? Ай, ма, пунджа, набе, пунджата, пунджа не ти овај. Пип! Abi, sakır kafalı. Abi, pamfu. Abi, нищо нема ово кочането. Абе, шо да му думаме, он не дума нищо. Ово скията ли е? Абе, аз со кой думам? Аз съм бърлик, тогато исташ ме матме. Ово е само за оркестър газоза. Микрофон има. Абе, нищо не дума овај човек. Седи на стол. На стол седи. Турски ми Йоцка той дума, Йоцка! Абе, турски ми дума. Абе, дойде му и шо, бе? Македонски, не македонски. Аз пан марадога? Ти! Турски възможно. Пип! Пиш! Ей, чуете ли? Пип! Ей! Какво пие мачката млеко? Абе, нищо не прави овај човек. Ни дума, ни нищо. Какво пие вода млеко мачката, бе? Млеко има ли млеко? Абе, дай дума им, ей! Веќе, доста веќе! Ти! Абе, ако думаш, думай, ако не, ај На върши. турски кажи му, на турски. Кажи му на турски. Микрофона бърди. Микрофона не му работи. Кажи му на турски. Ај лито не. Дека ли те за Фамфрук ли? Не читай Юлето ќе види. Юлето ќе види, ќе се чекнеш како Юлето. Пора, здравото. Јас сега дека да мочам. Телефона върви. Ой, ти там мочи. Ой, ти знаеш. Ей, чекай, јас ќе мочам, пак ќе да. Млекур. Знаеш какъв вкус 3 сати?